Здравейте, приятели! Отново сме в Радомир за първата тренировка през тази година. Днес започвам подготовка, а имаше няколко изходящи и входящи трансфери. Напуснаха ни Васил Божинов, който през миналия сезон вкара 3 гола, които помогнаха и бяха с цената на 9 точки за нашия отбор. Александър Спарухов, той през миналата кампания изигра 14 срещи за нашия отбор, като отбеляза 4 гола и асистира 2 пъти. Един от основните футболисти в нашия отбор. Стиван Кирилов. Стиван през миналата кампания изигра всичките мачове, помогна на отбора със своите 5 асистенции, като беше един от най-опасните футболисти за нашия отбор в атака. Имаше доста хора, които си тръгнаха. Дими Стоянов, Рафаил Парликов, Алекс Желев. Привлякохме Светомир Вачев, който за последно игра в Чавдар Етрополе. Евгений Илиев премина през отборите на Марек Дупница, Етър Велико Търново и Спартак Варна, като е само на 20 години. Йордан Тодоров, но не Тъча, който игра за последно в Сливница за сливнишки герой. Ще видим какво ще тренираме днес, предполагам, че ще бъде някакво тичане и така. Нека да влизаме навътре, да видим и новите момчета как са, да ги поздравим и let's go! Домакина! За нова година, господин Домакин. За нова година, Драгомир Петков, България. Как си? Добре съм. Как изкара празниците? Нормално, приятно, без вас. Без нас много хубаво, нали? Да. И да почнем малко да работим. Тази година е по-успешни, здрави, късмет пожелавам на хората. Къде си цулът кръста ли? Разбира се, цули. Инкогнито съм. Как изкара празниците, Алекс? Перфектно. Много добре. Това не искам да го качвам с самолета. Серги, ти много тренираше през почивката? Да. Това ред на мисли да ви разкажа един случай. Какво възползвате? Прибирам се една нощ, една сутрин, 1:30. Кого да срещам Сергей? Добър ден, брат Вале. Добър ден. Вигам на пил и съм се. Добър ден ми каза, ти се притесни сигурно. Къде отидеш, що вика, отивам на фитнес. На фитнес да видим ти часовник имаш. О 1:30 посред нощ? 1:30 на фитнес. Момчета има мечти. Първо упражнение трябва да си ходим вече. Рано ми е за отдържа да направим пак. По-лайк. Добре, дай. Айде, следва. Селфи стик малко. Приключихме с тренировката. Стъпителна. Натварваща, по-кратичка. Експлозивно начало. Пожелавам си да сме живи и здрави. Да не ни преследват контузии през тази година. И да направим един по-добър сезон, отколкото последния. Влизаме навътре да се топлим.
сигурно топло чайче и така. Let's go. Преди да продължим натам, как ви строи идеята да направя Discord сервер, в който да ми пращате ваши спасявания, на които аз да реагирам по-късно в клип. Може да споделите мнението относно тази идея в коментарите. И така, тръгваме сега от стадиона. Тренирахме, както видяхте, потичахме една серия с отбора и после отделихме за вратарската част. Такива са тренировките в подготвителен период, особено първата седмица. Полевите играчи трупат обем с по-продължителни бягания на по-бавно темпо и постепенно се повишава темпото, докато вратарите наблягаме повече на по-интензивни тренировки и тренировки, които натоварят повече краката като цяло и за затрупане на експлозивна сила и възстановяване на навиците, които един вратар трябва да има. Поставяне на ръцете, на топката, както и позициониране и общо взето неща, които се губят през почивката. Бих казал, че ни чака една дълга подготовка, някъде 40 дена. Знаете, първият ни матч е чак на средата на февруари, когато посрещаме в Радомир отбора на Лудогорец. Преди това има няколко контроли, които ще ви покажа. Всяка една от тях. Имаме и лагер от 22 в Коларово. Ето тук може да видите всички контроли. Как беше тренировката, господин Китов? Ужасно. Не, много приятно. 4 по 10 минути, уникално. Да. И сега отиваме на табата? На бокс. На бокс? Да. Така ли? Това ли правиш? Да. Браво. Това е хубаво. Скачаш на въжи? Не мога. Не мога? Надам се, че много бяхте с мен. Харесайте клипа, оставете по един палец нагоре и се абонирайте за канала за още повече. От мен е Смарт и Кото. Успешна година! Успешна година!